Направлено те думи в живота е така. Всеки продължавам да мечтая е така. Слушам думите, в които пак казвам, защо ли съм човека, тук ви доказвам. Лятото разбирам, там процедирам, накрая не се спирам, тук ви спирам, накрая не това, което искам да направя. Лятото горещо дойде в този ден, пътувам там и се чувствам по-добре, се носам на шезлона, гледам на това море, направо се разбивам, процедирам, спирам, не край съм човека, който питам, искам да съм този, който пак е така. До вечера ще е купона най-сега, лятото дойде, лятото дойде, да се разбиеме, да се разбиеме, лятото дойде, лятото дойде, да се разбиеме, да се разбиеме, лятото дойде, лятото дойде, да се разбиеме, да се разбиеме, лятото дойде, лятото дойде, да се разбиеме. Има пак моменти, в които пак чувам опирата до мене, кучката не е съдувам, купона е парен, насякъде сега България, морето е една черта, в която искам да съм там, всеки прави нещо, ставам се там, рапа ми е като вак, пътувам ден, насякъде съм променен, насякъде са смели си ти, не ме слушай, по-погрешно съм, човек е нетън, направо съм този, който иска да развива, нещо прави, някой пак се спира, няма спиране, гледам изгрева, чувствам се добре, няма да се спра, защото съм човека, който иска, тази дума ли, тая кучка ли, която ме гледа в този ден така, лятото се е разбил, това си е мечта, всеки ден съм в различен град, Варна или Бургас, Сузо провели насякъде, си оставам там парк, аз не съм човек, който иска пак, нещо правя този ден, там този час пък така, всеки иска да ме пита по-погрешно, защото съм на луната, не